Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и в тази сесия се спирам на темата, която повдига Лъчо Шет, не мога да видя точно как е фамилията, който се интересува от това дали наистина ще има смяна на Рон Денис с Герхард Бергер, как се развиват нещата в Макларан. Наистина все по-усилено се говори за подобно развитие на ситуацията в екипа на Макларан, за евентуална смяна на Рон Денис, било от Герхард Бергер, било от други хора, свързани с спорта или не само с спорта, с бизнеса. Ситуацията е много интересна и много динамична и тя се развива в продължение на повече от 12 месеца. В момента Рон Денис, който въпреки всичко продължава да бъде изпълнителен директор, да управлява цялата компания, не само отбора в Формула 1, Рон Денис притежава 25% от акциите на Макларан. Други 25% притежава неговия дългогодишен приятел, съдружник Мансур Оджех. За него ви разказахме в един от последните броеве на списанието ни много подробно за цялата биография, развитието на кариерата му, като и на баща му, търговец на оръжие от Саудитска Арабия и така нататък и така нататък. Двамата заедно имат 50%, а другите 50% са собственост на Мумтакалат. Това е инвестиционният фонд на кралското семейство на Бахрейн. Естествено е, че има различни гледни точки при всеки един от съдружниците за много от проблемите, за много от проектите, които има Макларан да развива в близко и по-далечно бъдеще. Първият конфликт, който имаше, бе свързан с ангажирането на пилотите. Рон Денис искаше твърдо до Фернандо Алонсо да застане Кевин Магнусен. Обикаля Дания в края на миналата година, среща се с хората от Лего, срещна се с най-големият милиардер в Дания Андрес Полъвсен. В крайна сметка не успя да осигури пари, за да гарантира мястото на Кевин Магнусен и Дженсен Бътън, за когото настояваха от Бахрейн, и Мансур Оджех за втората позиция. Естествено е, че при липсата на резултати, при невъзможността вече втора година Рон Денис да не може да осигури генерален спонсор на отбора, естествено това води до загуба на пари, напрежението и върху него се увеличава. Така че във всички тези приказки, че ако Мансур Оджех премине на страната на кралското семейство на Бахрейн, които очевидно не са доволни от ситуацията в момента и все по-активно пускат тук или там в някоя от близките до тях медии или по-скоро близки личности, които да разпространят това надолу по веригата. Ако Мансур Оджех също се съгласи с една подобна гледна точка, независимо от цялото минало на отбора, независимо от всичко, което се случва в десетилетията, които са зад гърба ни, Рон Денис може да бъде в крайна сметка отстранен от отбора. Много интересен факт е и този, че реално Мумтакалат притежава 30% от ТАК. ТАК е компанията, която притежава ОЕР, това е прочутата швейцарска компания за часовници, и те също така биха могли да въздействат на Мансур Оджех. Наистина въпросът е много сложен и Рон Денис се нуждае от резултати в огромна степен в най-близко бъдеще. Така както това се налага и за Хонда, при положение, че инвестициите, които те направиха, са толкова големи. Така че картината наистина е интересна. Сега, дали точно Герхард Бергер ще бъде човека, който евентуално ще замени Рон Денис, е една съвсем отделна тема. Герхард Бергер много би могъл да бъде една трансмисия, познавайки добре света на Формула 1, познавайки Бърни, познавайки всички елементи в спорта, така както се случи и с Торо Росо на времето и с БМВ. Бергер винаги е една така връзка между отделните звена. Но онова, което аз знам, е, че вероятно, ако изобщо се стигне до подобна смяна, човека, който ще поеме ръководството на отбора, със сигурност ще бъде от съвсем друго ниво. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.